Супер любо. 800 кг сух канабис откриха криминалисти в невисока стойност на възрастни хора от петричското село Скръст. Марихуаната е иззета. Задържан е 68 годишен собственик на един от имотите, в момент в който се опитва да открие две брезентови платнища пълни с канабис. За последната година при полицейски акции в района на Петрич са открити и иззети близо 2 тона от наркотици. И колко те видя по Витошка, брат, много пари. Ще ме гледаш да продавам Френч Роувъри. Бельоза маски, слушат хаос и носят сайти аски. Да не се види кой е на лайтни. Паля си голфа и отивам в кипте. На барма не давам бълшиш и ми е обиден. 20 години, братан, този свят играя карти. От амфет не може си купиш Астон Мартин. Две кури спорят за мутра напръскани в Шанел. Той е дебел. Той не е дебел. Той е дебел. Бака ти е плеймейкър, а ти си турбо умрела. Кризер. Ей, тия дето чакат да влязат изглеждат лесни. Да бе, не съм фен на Елвис Пресли. Може ли един съвет за тая, дето ми се дърви, свободна си?